БСП с сигнал до Европейската комисия за концесията на летище София. Спиране на процедурата искат от левицата Димитър Данчев. Народен представител от БСП за България и член на транспортна комисия ни гостува. Добре дошли. Здравейте. Здравейте, благодаря. Господин Данчев, защо искате, подавате такъв сигнал, искате спиране на процедурата, след като дори господин Желязков, министър на транспорта, каза, че това нещо би следвало да дойде по-напред в цялата процедура, че със сигурност Европейската комисия ще разгледа дали има държавна помощ и така. И въобще, защото такава е една логика. Давахме сигнал, защото сме уверени, че всъщност има нарушаване на правото на Европейския съюз и управляващите с процедурата за концесиониране на летище София правят именно това. Нарушават конкурентното право на Европейския съюз, като в договора за предоставяне на летището на концесия са записали условия, които дават конкурентно предимство на бъдещия концесионер спрямо останалите оператори на други летища в страната. В какъв смисъл? От гледна точка на това да оперираш на летището е нормално, взимайки концесията. Имате предвид някакъв обсек около тази концесия като територия или? Нашите експерти са, юристи са описали в 28 страници това, което е представлява сигнал, изпратен вчера до Европейската комисия, подробно 5 точки от договора, които според нас, според тях, представляват предоставяне на нерегламентирана държавна помощ от страна на правителството по отношение на бъдещия концесионер. И това включва както и самата дейност на бъдещия оператор на летището, така и пространството около него. Защото, например, едно от условията, които са записани, е, че държавата няма право по никакъв начин след сключването на този концесионен договор за отдаването на летище София на концесия да сключва каквито и да е други договори за концесия или да участва по какъвто и да е друг начин в изграждането на други летища в радиус от 100 км. Добре, това само за държавата ли важи, защото пак цитирам на господин Желязков, той спомена, че се готви частно летище и ако всичко е наред процедурно, то ще се състои. До толкова, доколкото не участва държавата, това би било възможно, но изцяло частно, ако е. Изцяло частно, но сами разбирате, че при предоставянето на такива условия за съществуващото летище и за бъдещия му концесионер, едва ли ще се намери някой частен оператор, който да иска самостоятелно някакви при тези конкурентни условия да инвестира. Аз лично се съмнявам. Да, някакви практики има ли колко трябва да е този радиус? Примерно някаква средна величина, да не е 100 км, да е 20. Предлагате ли някаква конкретика от гледна точка, примерно на този радиус? Ще дам пример, само че доколкото ми е известно, подобна точка има и в договора за отдаване на концесия на летището в Сърбия, в Белград, но там радиуса, който е определен, така наречената изключителна зона, е 450 км. 450 км? Доста. Доста повече. Това е 4 пъти и половина повече от изключителната зона, която е определена в договора и в точка 3.11. Това е аргумент, който по-скоро е срещу вашата теза. По-скоро. И напротив, колкото по-голям е този. Да, колкото по-голям е този радиус, толкова ексклюзивитетът е по-голям за играч. Ексклюзивитета. Но пак казвам, такава точка определено поставя в неконкурентна среда. Добре, колко летища мислите, че трябва да има в София, при положение, че то има едно голямо, що може и частни да има, какъв е проблема? И като виждаме, че радиус е доста по-малко този в Сърбия, примерно. А има и такава практика дори. Ние смятаме, че това нещо възпрепятства, това условие, което е поставено, възпрепятства държавата да може да изгради ново летище и това всъщност е условие срещу бъдещи действия на държавата, което практически ограничава възможността за развитие на инфраструктурата, в това число и летищната такава, на София. Сами разбирате, че летището там, където е в момента, е твърде близо до града и невъзможността за неговото разширяване без това да се отразява негативно на условията за живот в София са малки. Не трябва ли да се изчака първо процедурата да мине, да има реално играч, който ще се ангажира конкретно частен инвеститор и след това да бъде подаден сигнал, защото видяхме такива анализи и коментари за това, че процедурно със сигурност в един момент ще се Европейската комисия ще разсъждава, когато знае вече кой е съответният инвеститор, дали има оказана държавна помощ вече, когато обаче се види, че има такава. Защото сега на ниво документи не се ли изгонват инвеститорите в един момент и се отлага една процедура, може никога да не се случи.
Странно е това, така да се каже, европейско поведение на управляващите от ГЕРБ, защото, ето, например, днес на Народното събрание разгледахме нашия законопроект срещу двойния стандарт при храните. А там този законопроект беше отхвърлен от управляващите с мотива, че той би следвало да бъде нотифициран предварително, преди да влезе за гласуване в Народно събрание, от Европейската комисия. Докато тук първо се казва, ето, вие сами цитирахте и транспортния министър, каза се, нека се стигне до сключване на договора, тогава ще видим дали условията са... на това или не са, то съответно обратната позиция по този казус. Не. Въпросът е каква е процедурата? Процедурата според нас е условията, които са поставени. Има ли правно това да бъде спряна на това, сега процедурата? Ние смятаме, че първо би следвало да се произнесе Европейската комисия и в тази връзка е изпратеното вчера писмо от нашия председател госпожа Корнелия Нинова до премиера Борисов с апел да се спре процедурата по концесиониране летището до произнасяне на Европейската комисия по нашия сигнал за евентуалното предоставяне на нерегламентирана държавна помощ, която ние силно сме аргументирали и смятаме, че наистина е неправомерна. Така поставен въпрос, сякаш вие по-скоро сте против концесията като цяло. Така ли е? Честно да си кажа. Концесията като форма на обществени отношения? Да. В никакъв случай? Не. Но когато става въпрос за концесия на един актив държавен, който е изключително печеливш, който е част от системата за националната сигурност, смятаме, че в държавата не бива да се отказва от него и да го предоставя за един толкова дълъг срок, какъвто е записан в договора, 35 години. С възможност до увеличаване до 48 години, в ръцете на частен оператор. Виждате и още нещо притеснително от БСП при отчуждаването на земи, че този разход, който бъде направен от концесионера, ще му бъде приспан от инвестициите, т.е. той няма да направи тези инвестиции, които е обещал, съответно трети терминал, още писти. Има ли основание за притеснение, след като държавата казва, не, ние само административно сме поели някакъв ангажимент да подпомагаме при отчуждаването, не да опрощаваме, така да се каже, ресурс? Ще ми позволите да прочета точка 5.7 от договора за отдаване на летището на концесия. Там с едно изречение се казва, концедентът, това е държавата, се задължава да осигури отчуждаването на такива допълнителни терени, за които е установено, че са необходими, като ще проведе такова отчуждаване за сметка на концесионера. Концедентът следва да извършва тези отчуждавания и обещетяването на собствениците е съгласувано с концесионера. Необоснованият отказ в 5.7.3.5.7.3, необоснованият отказ на концедента, на държавата, да извърши или необоснованото забавяне при извършване на отчуждаване, изисква съгласно клауза отчуждения да бъде представлява събитие за обещетяване. Защото съм сигурен, че малко хора разбрах. Обяснявам. Ако държавата откаже да отчужди даден терен, който концесионера счита за интересен и би искал да използва, то тогава попадаме в казусът, в който държавата следва да обещети концесионера за този отказ. Разбрахме. Благодарим много за вашите аргументи.